Бугарскиот режисер Јавор Грдев е еден од најреномираните и најпоставувани современи европски автори. Во моментов негови представи се играат во театрите во Москва и Санкт Петерсбург во Русија, Варна и Софија во Бугарија, а досега поставил повеќе од 35 представи во повеќе земји низ Европа и е добитник на над 45 награди. За прв пат има можност да работи во Македонија и тоа со текст на Мартин Мекдона, кој обработува една вечна морална дилема за која се уште во светот не постои едногласна одлука – смртната казна. Бесачи, това е една пиеса, която стои в съзнанието ми вече 4 години. Тя излезе 2015 година, тя е относително нова, предпоследната пиеса на Мартин Макдона. Много сериозна морална дилема, много сериозен въпрос, по който човек не може да остане безучастен. И това е въпросът за справедливостта. И по какъв начин човешката инстанция може да въздава справедливост и дали тя въобще може да въздава. И в тази пиеса се третира този въпрос по един много интересен начин със средствата на черната комедия. Може ли човешкото същество да убива друго човешко същество? Дори и ако трябва това да се случи за възмездие, дори ако трябва това да се случи за наказание и дори и ако трябва да се случи по някакъв справедлив начин. Възможно ли е това въобще? Защото това, каквото и да е нарушение на първата Божия заповед. Второто нещо, което аз много харесвам Мартин Макдона, това е неговия стил, защото зависи как се третира, как се интерпретира тая тема. Е един много интересен жанров момент, който споява средствата на черната комедия, на жанра на ужаса, въобще митологията на хорър жанра и така хорър индустрията, всичко, което в момента вече е индустриализирано в това отношение, защото хората обичат страха, обичат да се плашат и от това могат да се правят пари. Според Грдев, работата со македонските актери е нешто кое од двете страни вродило голема љубопитност и соработка која создала еден голем и квалитетен проект. Аз избрах точните хора. Хората, които наистина трябва да играят тези роли. И в края на този репетиционен период, аз мисля, че вътре в рамките на този състав няма нещо, което аз мога да нарека грешка, кастинг или нещо, което невярно е направено. В този проект някакси България, която е в Европейския съюз, с Македония, която иска да влезе в Европейския съюз, се срещат на територия и културна тема на страна, която иска да излезе от Европейския съюз. Актерите и целокупниот кадар не го кријат задоволството од работата со Грдев. За сите нив ова е представа која очекуваа да најде на добар прием од страна на македонската публика, особено затоа што во моментов состојбата во Македонија кореспондира со текстот во представата. Во Македонија смртната казна воопшто не е укината. Граѓаните не живеат слободно овде, граѓаните живеат како во затвор, како во некое гето. Токму за тоа е представата. Затоа е силна, затоа е актуелна и токму заради тоа Македонскиот национален театар виде преку предлогот на Јавор Грдев дека максимално ќе кореспондира со околностите во кои што живеат граѓаните во Македонија и понуди една театарска представа или ќе понуди една театарска представа во вторник каде што го покажува насилството кој што секојдневно го гледаме на улиците. Премиерата на Бесачи е закажана за 24 септември во Македонскиот народен театар.